Здравейте! Днес ще ви покажем как режем ногтите на нашите свинчета. Пръв е брауни. Рязането на ногтите се извършва през около 2 месеца и е цяло приключение. За целта са нужни 2 човека, единият държи свинчето, а другият реже ногтите. Някои хора могат да ги режат сами, но ние не сме от тях. Ногтите се режат на около 2 мм от живеца, като много внимаваме да не го засегнем. Опитваме се да режем леко под ъгъл, а не както при човешките ногти. Брауни е готов. Сега е ред на Яна. По принцип тя е по-дива от него и не стои много кротко, което е стресиращо за нас, докато и режем ногтите, но се справяме някакси. Свинчетата имат по 4 пръста на ръцете и по 3 на крачетата. Ако все пак се притеснявате да свършите тази работа сами, може да ги заведете на ветеринар, където ще се погрижат за тях бързо и качествено. Когато сте готови, може да ги наградите с лакомства. Също така не забравяйте да се абонирате за канала, ако нашите видеа ви харесват и са ви от полза. Яна също е готова. Моля, споделете в коментарите как режете ногтите на вашите свинчета. Довиждане!